7 часа ще стане по-динамично и по-живо. Съвсем ще бъде кратък, за да спазим регламента. Ще ви разкажа за един нов продукт, който е съвсем иновативен. Той е от няколко седмици вече работи в България. Има малко предистория. От около една година ние съвместно с пациентска организация и Асоциация на пострадали при катастрофи анализираме една прозаична причина, която се случва след пътния инцидент. Оказа се, че в България загиват хора поради това, че лекарите не разполагат с животоспасяваща медицинска информация. Привлякохме професор Николай Петров, шефа на реанимация на военна болница, за консултант за този проект, който се казва Спешно здравно досие, който ни разказа много потресаващи факти за това как липсата на информация, че даден човек има пейсмейкър, води до смъртта на този човек, защото медицинските екипи не знаят за този пейсмейкър и след определени манипулации за завръщане на съзнание, те с електрошока го убиват. Спешно здравно досие представлява синтезирана медицинска информация, която съдържа 13 най-важни медицински показателя. Алергии, кръвни групи, прием на лекарства. Тази информация е предназначена да предоставя на медицинските екипи в рамките на секунди да достига до медицинските екипи, те да окажат най-адекватната помощ. Сега ще ви разкажа малко по-подробно как работи системата. Тези неща ще ги пропуснем. В информацията, която се генерира, са 5 типа данни. Това са данните за самия пациент. Много е важно да има лице за контакт при спешен случай. Данни на личен лекар, който да даде информация за пострадалия. 13-те здравни данни и една декларация за съгласие или несъгласие за донорство, която пък ще подпомогне процеса на донорството в нашата страна. Цялата информация се качва на една карта пластика, която стои в личните документи на лицето. Освен това, на задното стъкло на автомобила се поставя един стикер, който идентифицира, че вътре има човек, вътре в автомобила има човек с този спешен пакет. И тъй като ние обучихме 28 спешни центъра в страната как да работят с този продукт, те могат по 4 алтернативни начина да получат информация. Първият е чрез това попълнено заявление, което стои в жабката на автомобила. Вторият начин е чрез интернет, чрез кол-център и един специален QR код, който може да бъде четен от всеки мобилен телефон. Това представлява картата. Както казахме, тя е с персонален код и стои в документите на човека. Освен това, самото спешно здравно досие може да бъде надграждано чрез създаване на един индивидуален пациентски профил, който пък от своя страна акумулира информация за всякакви персонални здравни данни, като прегледи, епикризи, престой в болница, резултати от изследвания.
Това пък е достъпно също през интернет от всяка точка на където може да се ползва глобалната мрежа. Предимствата, както казах, са свързани с възможността в първия златен час, който трябва да се окажат спешни медицински действия, медицинските екипи да разполагат с тази информация. Може да се акумулира медицинска история. Достъпът до тази информация е много съвременен, през интернет, през кол-център. Съществува възможност за превеждане на чужди езици. Съществува възможност да бъде интегрирана продукта в бъдещата e-call система, която от 2015 ще стартира в Европа. Така изглежда входа на портала. И сме към края на нашата презентация. Сайта, на който може да бъде получена тази информация е eHealth.bg. Аз благодаря на всички, благодаря на Даниел, на добрата организация. Ясно ми е на госпожица Алексия, мисля, за бонус-малус. Тя не е била родена, когато се заговори в България за тези работи. 45 години аз работя по този въпрос и няма да се види. Искам само един въпрос. Кого застраховаме ние? Водача или автомобила по гражданска отговорност? Това не е така проста работа, както казва, дали да, ще следим как. Аз съм безупречен водач, обаче не карам собствен автомобил. Нали, карам други автомобили. Обратно, много лош водачът съм, но други хора не карат автомобили, тях много рядко стъпвам. Просто тези неща сигурно имате някакво решение, ще бъде любопитно да ги чуем. Благодаря. Първо ви благодаря за това на точка на застрахователя. Прав сте, че за системата бонус-малус се говори от много години в България и за съжаление нямаме никаква крачка преместване напред в това отношение. Ето защо нашата конференция целеше точно това, да срещне най-сетне хората, които говорят за тази система, да се видят водещите практики, които са по света, да се види кой по какъв начин е вкарал тези коефициенти при определене на застрахователната премия, за да може да се види и коя е най-добре работещата за България такава система, или пък може би ние ще използваме наша българска такава. Компаниите декларираха готовност такава система да бъде въведена. IT специалистите от своя страна, разбира се, имат готови решения. Доколкото знам, Пътна полиция също има желание за включване в такава бонус-малус система. Не знам къде се къса проблема. Тук е може би мястото да направя една вметка, че на нашата конференция ние отправихме много гореща покана до организациите, от които зависи въвеждането, а именно министерства, Народно събрание, депутати. И тогава, както и сега ще споделя, че ние не получихме отказ от тях за присъствие на конференцията, но за съжаление не получихме и потвърждение. Дали заради така несигурната политическа обстановка, дали заради икономическата такава, не знам. Не е моя работа да го коментирам в момента, но в много от страните на Запад бонус-малус системата залага на вие сам може би ще разкажете и повече, щом така наблюдавате системата отблизо, залага на най-конкретни критерии. Както казах, от сорта на това дали е мъж или жена управлява, на колко години е този човек, в какъв регион управлява своя автомобил, какви са неговите качества като шофьор. Затова казахме, че и телематичното застраховане има своето бъдеще при въвеждането на тази бонус-малус система. Това са все едни въпроси, на които всички ние очакваме отговор и се надяваме той да бъде получен възможно най-скоро. Благодаря ви. Правителствата години наред не помагат както трябва за безопасността на движението. Например, 40-то Народно събрание попречи 41-то Народно събрание въведе 30 причини за глоби на частните фирми и попречи на хората да се учат, да договарят свободно условията, при които да се учат. Тази система отдавна е въведена както казвате, за личната застраховка. Аз се казвам. Отдавна е въведена в европейските страни и би трябвало вече да бъдем европейци. Или аз, колкото имам така информация, ако примерно взема вашият автомобил, вие трябва да проверите освен категорията, която имам, необходим документ, трябва да имам и своя лична,
гражданска отговорност, която покрива щетите за гражданска отговорност при управление на вашият автомобил. Ако правилно съм разбрал, не може би така. Освен това, дали имате някаква информация, примерно ако хората се учат, те се учат на своите, би трябвало вече, ако въведат това обучение с придружител, да имат свои лични граждански отговорности, според това дали управлявате собственост, превозно средство или някой друг се учат. Също така, когато управляват превозно средство на фирма, каква гражданска отговорност ще имат. Примерно в една транспортна фирма, когато се сменят постоянно шофьорите, прехвърлят се от едно превозно средство на друго, защото едното е подходящо за един маршрут, другото за друг, едното развалено, другото в ремонт и така нататък. И тези работи, предполагам, допълнително се уточнят в една определена наредба. Отговорност. Между другото, сега в момента, доколкото ми е известно, 7 компании застрахователни диференцират своята цена на премията именно по показатели не само на автомобила, но и на водача. На това, къде ще управлява водача, на колко години има ли стаж или няма. Но тези данни, база данни, които имат застрахователните компании, за съжаление в момента са капсулирани само в самите компании. Т.е. няма една обща система да се види този водач, който е недобросъвестен, като отиде в другата застрахователна компания, това нещо да се знае, че той е предизвикал виновно пътно-транспортно происшествие и че кара по-рисково. Всъщност системата бонус-малус има идея да обхване всички водачи в една обща система, за да може да се види по какъв начин управлява съответното лице. И вече ако представителите на Пътна полиция желаят да вземат отношение по отношение на формиране в бъдеще цената на комисар Антонов, да каже няколко думи и той. Все пак няма как аз да взема отношение по формиране цената на гражданската. Не, разбира се, но вие сте част от... Желая да е възможно най-ниска. Принципно и към настоящия момент се предоставя информация за настъпилите тежки ПТП на гаранционния. Всеки един може да си направи справка по даден номер дали превозното средство участва в ПТП. Това е информация като като валидността на свидетелството, която информация се взима от нашата страница. Това е една добра стъпка, един застраховател, сключвайки една полица, да направи справка в Комисията за финансов надзор за наличие на ПТП на това превозно средство и съответно на страницата на МВР за валидност на документа. Ако документа е валиден, лицето не предстои да му бъде иззето свидетелството по причина алкохол, по причина пътки. Ето един добър бонус да се сключи добра застраховка, нали така? Надявам се в следващата година да може да централизираме системата за пътно-транспортните происшествия и информацията вече да се предоставя онлайн ден за ден, защото сега се предоставя на известен кратък период. Благодаря. Всъщност целта на бонус-малус системата е достатъчно добре да прецизира шофьорските умения, достатъчно добре да прецизира тежестта на всеки един от тези показатели, за да може в крайна сметка при формирането на цената основните показатели, които са по-важни, съответно да имат своята тежест. Докато към момента това не е така. Към момента някои от компаниите се опитват да въведат, но то частично се въвежда и, както казахме, това е само в рамките на съответната компания, така че шофьора просто ще избяга, когато му сложат по-голяма застраховка следващата година. Европа и че прав сте, трябва да има само една цена на застраховката гражданска отговорност, която да бъде валидна както на територията на България, така и на територията на всяка една държава в Европейския съюз и европейското пространство. Напълно сте прав.